Здравейте на всички! Аз съм първият говорител на утвърждаващият отбор, казвам се Елица, а това е моята съотборничка Десислава. Днес ще дебатираме на темата, че развитите страни са по-отговорни за разрешаването на глобалния екологичен проблем. Ние ще защитаваме точно тази тема. И искам да започна с дефинициите, които нашия отбор ще предложи. Първо, дефиниция за развити страни. Това са страните с мощна промишленост и съвременни технологии. Тяхното население обикновено е с високи доходи и притежава някаква собственост. Развитите страни използват 70% от световната енергия. Развиващи се страни. Страни с развиваща се промишленост, там населението е по-бедно, по-отговорно, т.е. има по-голям дълг и са морално задължени. Глобален екологичен проблем. Глобалното затопляне и изменение на климата. Над 50% от вредните въглеродни емисии произлизат от изгарянето на органични горива в енергетиката и транспорта. Най-големите замърсители са точно именно развитите страни. И разрешаване на глобалния екологичен проблем. Това е намаляване на вредните въглеродни емисии чрез природосъобразна политика и по-инициативна намеса на страните лидери. Критерият за днешния дебат, който нашият отбор предлага, е излизане от екологичната криза, предотвратяване на изчезването на застрашените видове, в които включваме и човека, и нормализиране на климата. И сега пристъпвам към аргументите. Първият аргумент, който нашият отбор предлага, е на морална основа. Според нас всеки проблем има виновник. Основната вина за глобалното затопляне е на развитите страни. Затова те трябва да понесат и своята морална отговорност. Развитите страни вече започват да осъзнават нуждата от своята наложителна намеса и да вземат някакви мерки. Аз съм първи говорител на отрицаващият отбор, Дамян, това е моят съотборник Любо. Направо ще премина към дефинициите. По принцип ние сме съгласни с дефинициите, които предложиха утвърждаващият отбор, но не сме съгласни с дефиницията по-отговорен, защото тя звучеше мъгляво и представя единствено синоним, без да внесе някаква яснота по понятието, така че ние смятаме, за да избегнем това, ще дефинираме по-отговорни като поемащи инициативата, нагърбващи се с решаването на даден проблем. Защото по този начин могат да бъдат избегнати спекулации, кой ще постави границите, кой е по-отговорен, кой е по-малко отговорен, нещо по-ясно и отчетливо. Смятаме, че техният критерий, който защитава, е приемлив, така че ние се съгласяваме с него. Така ще премина към оборването на аргументите, които ни представиха от утвърждаващият отбор. Техният първи аргумент, доколкото разбрах, се гради на морална основа и на факта, че всеки проблем си има виновник. Както обаче противниковият отбор подчерта, развитите страни са направили взимат серия от мерки за справяне с екологичната криза, за разлика от другия свят, който не ги последва и не взима никакъв пример от тях. Най-ярки примери за стъпките, които правят развитите страни, са срещите в Киото, в Бали, революционната амбициозна политика на Европейския съюз, която беше гласувана и приета преди няколко дни, с която могат да се цели да се намалят парниковите гази 20%, да се увеличи с 25% производството на биологично чиста енергия, без изхвърлянето на различни отпадъчни материали. Също така се подготвя за декември тази година отново среща на лидерите в Копенхаген, Италия. Добър ден, както вече разбрахте, аз съм втория говорител на утвърждаващия отбор Десислава. И така, ще започна с дефинициите. Нашите противници се съгласиха почти с тях, но казаха, че нашата дефиниция за по-отговорни е била мъглява, което не е особено вярно, защото ние казваме, че по-отговорни са страните, които имат по-голям дълг, са морално задължени. Така, преминаваме към критерия. Опонентите ни също се съгласиха и с него, така че... Това се изразява и мъглявината на тяхната дефиниция. Не е ясно кой трябва да каже и ти си по-отговорен, затова трябва да вършиш повече работа по даден проблем. Да продължим към това за срещите в Киото и в Бали. Те казват, че развитите държави трябва да предприемат първите стъпки и с това да покажат на развиващите се държави какво трябва да правят. Също самите срещи обаче в Киото са точно това. Големите държави вече са поели тези стъпки. Те са тръгнали по